И постарам първо Мегастрайк. Аз пък първо Мегастрайк. Можете да намерите първо Мегастрайк канала ми. Пишете клип просто. Там има назад. И днес ще ви покажа каква империя съм създал в тази игра. Какви империи? Тук не съм много играл. Малко съм играл тук. И тук империята ми е най-само. Тук телевизора включи. Вижте каква гигантска империя създадох. Направо тази империя е по-силна от руската. Вижте. После, ако не ми се вместа по един. Сега, тук не съм играл. И тук. Турско-руската освободителна война. Аз избрах Русия, не избрах Турция. Защото Русия е по-яка. Ето. Това сега се игра турско-руската освободителна война. Турция и Русия само. Останалите са и други държави с империите, но избрах тази. Ottoman Empire. Османската империя. Ottoman Empire. Те са ми най-добрите. На кой нападате? Да си дам градове. Бебе си. Бебе съм пари в играта. Ската империя. Файт! Ти кой нападаш? Това не е вашата държава. Това е Русия. Разбрахте ли ме? Това е руска държава. А не е турска държава. Откажете се. Аз ако успея да предпазя България, ще стане чудо. Стане чудо голямо, ако ще България. Наистина да казвам, наистина става чудо голям, ако успея да предпазя България. Ти кой е друг? Кой е друг? Що в игра съм беден от първо? Другата държава съм си спасна. Да си дам градове. Хора, беден съм в играта. Еба си. Катва. Не, да. Вижте. Аз нямам САЩ. Ottoman Empire. Аз ще те предпазя България. Аз мога ли да те бия? Много мисля, че руска-турската освободителна война да убия България. От тя свика с Русия отива вика.
Аз няма да те предпазвам, гледай си работата. Нямаше ли да бъде много известно? Тя Русия вика на Лака. Гледай си работата, бе. Сам се пази, не ми пука. Гледа малко тук нещо бръмци. Това е телевизор. Русия ти я вика. Гледай си работата, е България. Много искаш да ти помогне. Сам си би. Това го отгоре. Добре, тогава много така пада. Аз искам да създам индустрия в България. Мога ли да се бия? Ако мога да врага, няма си да бъда много тъпо. Бия се България! Направо турско-руската освободителна война. Русия вика България. Няма да те пазя. Аз си бия работата. Бия се с България. Оле, майко. Как тъпо се направили. Оле. Баси. Руската освободителна война. България срещу Русия. Кома смешно, защото не знам да смешно. Баси тъпото. Да бяха го измислили по-добре. Навразда от Русия тя вика. Гледай си работата. Аз тя да те предпазя. Оттегля се. Сам се пази. Тя вика така на България. Страшно щат си това. Спокойно. Някаква повярва наистина. Първи да. Гледай си работата в България. Аз няма да ви помагам. Защо си направи тази игра толкова тъпа? Не казвам, че е тъпа, но казвам, че няма смисъл България и Русия да се бият. Няма смисъл направо. Сега 18:40. Това клип ще го качваме. Може до 18:50. Не знам. Но на мен бързо ми писали. И да, хора, това беше топът. Мисля да го кръстя. Турско-руската освободителна война. България напада Русия. Русия напада България. Видяхте, хора? Ония, които не са видели, да им показвам, че България напада Русия. Тоест Русия напада България. Вижте. Виждате ли? В момента си бия български войник. Направо бия българския войник. Еба си. Трябва да индустрия. Тук. Мога ли да го убия България? Нападай. Убивам България. Не ми пука. Да мре, сигурно се. Да мре. Капитан. Сега 41. И да, хора, това беше от този клип. Не забравяйте да се абонирате, да пишете коментари. Баба!